На него пише We Won't Die и Barcode. Виждате ли? Виждате ли? Какво ти старите ма? Е, за хубаво, вие на нови пишете ме. Сега си купих този много як, много як, много много як, мелодийски, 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 Но е готин, метал. Много гад. Но се го на този пръст. Метален е. Много е. След това, купих ето тази гривна. Металик. Металика, виждате и знака на металика. А да, и ето това списание. Много е, това е много България. Списание Хамбър България. Много е добро, то ми дочетах и бъде, ми пише горното за този бил бяха много много. Това се пише. Това е много знак, защото е... Но сега я го държа вече, ще да кажа. Много тихо! За... Гъзвен Роузи, Клеер, Дил, Мерлин, Мейсън, Готмак и Марди. Марди. Много готин. Също. Ето. Много як колан на клипи. Колан. Колан. Тази чаша. Много як. Уй, вон, дай, като халуфа, установи на 3-3 знака на клипи, но и мисля, на същото. Какво? Много як. Удобно. Един фалел Амстердам. Така, да. Тези ръкавици. Много се яки. Много се яки. Така, виждате ли. Ще ги за вас. Феновете. Ще ги сложа. А, ето е китарата, после ще ги покажа. Много се удобно. Следващото. Ето тази. Тези. Не се дърка, ми се дърка. Пак ще забравам. Тях пише Рокбанд. И Уидмайнинг Маркет. Много се яки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да. Уидмайнинг, на следък може да купи барабани. Така. Ето. Шапката на Слипнот с тази значка. С този кръв същия. Ето го.
Готиня свичер, който си купих от кино. Ето, отзад също има. Отзад също има Slipknot и знака да този много яки дек. Така, слушахме. Много е готи. Тук му сложих на Slipknot една нашивка. Тук му сложих още една готина нашивка. И долу една значка на Disturbed, от тези големите. От тези големите значки на Disturbed. Раните за Slipknot. Много як. Като и това са тук покупките, които купих от морето, като ходих на Созопол и на Слънчев. Ето всички от Слънчев бряг, но са от Созопол. Ето я китарата. Добра е. Както сами виждате. Но е. Естено. И ето това е готско парце. Много е. Те, ви е много. Това е всичко от мен за днеска. Показвам ви новите неща от морето и да пукне Ребека Блек. Метал земи. Чао, приятели!